Куба, винаги когато ходиме на състезание, ходиме с две турба. Една да е губи и другата да е печелите. Когато губиме, учиме от това и казваме къде е било грешка. И за първи път няма нищо, една точка. Нула. Победител с 3-0 точки е Петко. Аз губи, но всичко наред, продължаваме напред. Когато видяхме един номер, аз много се колебая. Беше туф, Камен, туф, Елена. И казвам, какво стана тук? Сега е моята ред. Се ми води трудно, но искам да го направи. И тогава Метин ме свери и аз съм много доволен. Избрах Алфредо, защото ми е много симпатичен, весел е. Аз много се радвам, той ме свери. Дай да покажеш и горе-долу да видим какви са ти уменията, за да знаем върху кое да работим. Ама не, ти ги смесваш и ги стиловете. Той е професионален танцор, но в друг стил танци, което ме притеснява да не би да стане така, че да попречим на този стил танци, който аз танцувам. Аз истина не мога като Метин, защото аз съм много пластичен, но негото пластика е с друг мускули на тялото. Трудно е, но поне днеска е първи ден. Имаме още 3-4 дни, който аз с моята емоция мога така, като тудув напред. Всички тия дни мина прекрасни, с много работа, с много труд. Той работи много усърдно и навлиза все повече в стила на пантомима денс. Чакай, Алфредо, забрави ги в твоите танци, сега работим върху пантомима. В класика балет, навсякъде на света, навсякъде всички прави същото. А тук не, тук е индивидуално, трябва да е всяка клетка от тялото да се вижда, да може да хора вярва, много си добър. Трябва да успеем да се подготвим добре за времето, което имаме. А с тия колан переше. Но гласувате и за мене. Куба, България, моя страна. Той може да танцува почти всичко, но дали това включва пантомима денс? Ще разберем сега. Дами и господа, кубинската машина за танци Алфредо Торес.
видях го той. Аплодисменти, дами и господа, за фантастичния Алфредо. Алфредо, ти не си за нашето шоу, приятели. Ти си за някакви съвсем други галактики. Страхотно. Свали го това нещо, да не се задушиш. О, ужас. Господин Балкански. О, много мило. Нямаше нужда. Кратки коментари. Алфредо плува в своите води. Той показа изцяло своите възможности. Перфектен беше. Елена. Невероятно изпълнение. Може би вие двамата с Камен направихте първо изключителен завършек на вечерта, която имаше страхотни сценични решения, но и може би най-добрите изпълнения за тази вечер. Това ще покаже и крайния резултат. Имаше нещо много самотно в твоето изпълнение, което много ме докосна и ми стана много приятно. И ти благодаря. Господин Кърчев. Подкрепа на Лена и господин Балкански. Най-доброто за вечерта, това, което видяхме. Просто, може би, Метин трябва да ни каже. Не знам, до сега менторите ни идват и казват, и двамата бяха много добри. Ето го и него. Това винаги казват. И двамата се справиха. Метине, бъди честен. Кой от двамата беше по-точен в стилистиката на това, което ти искаше от тях? Първо искам да поздравя и двамата. Двамата се справиха страхотно, Това е ясно. великолепно за времето, за което те разполагаха. Камен никога не се е занимавал с този тип танци и не съм очаквал от него, че ще се справи. Също така и от Алфредо. Вече вие трябва да прецените. Ти на кой би дал точката? Не мога да кажа. Не мога да кажа, и двамата са много добри в това изпълнение. Да чуем вашите оценки, не бегайте от отговорност. Аз съм толкова не на мястото си сред толкова пластични хора. Господин Балкански. Моята оценка е за моя страна, моя България. А името е? Името? Алфредо Торес. Защото той не беше ли от моя страна, моя Имаш ли Куба? българско гражданство? Какво? Български паспорт имаш ли? Не, още не. Елена? Се бавят. Камен много ми хареса, също много въздействащо изпълнение. Алфредо, може би за първи път от началото на шоуто е наистина в свои води и ни разгърна потенциала си на страхотен актьор и някъде между различните пластики на твоя натюрел и този на Метин, имате страхотен ментор и то се вижда по вашите изпълнения. Някъде между тия различни пластики ти намери себе си и ни показа тази част от себе си, която може би никога никой не е подозирал, че носиш. Моята точка ще бъде за Алфредо. 2-0 и да чуем Ники Кънчев. Бих казал Алфредо с този вихър, който носи. Наистина това му подхождаше много. Беше в свои води, повтарям думите на Елена. Но не се сдържаше. Камен сдържаше мускулите. Балона му даваше тягата, балона му даваше движението. Точката ми категорично е за Камен. И победител от двубой номер 5 за вечерта е Алфредо Торес с 2 на 1 точки. Моля, заемете вашите места. Заемете. Бяхте прекрасни и да благодарим още веднъж и на Метин Мехмедов, който свърши страхотна работа.